Здравейте отново! Днес ще направя едно малко по-различно клипче от тези, които обикновено снимам. Защо? Защото за първи път ще се опитам да ви направя едно представяне на модел. Защо за първи път ще се опитам да направя представяне на модел? Просто за този модел не успях да намеря почти никаква потребителска информация в интернет. Тоест няма нито снимки на сглобяване на модела, нито снимки на съдържанието на кутията. Даже нямаше сканирани и качени в най-големия сайт за моделизъм. Нямаше сканирани и качени опътванията за сглобяване на модела. И затова. А за какво става дума? Става дума за ето този модел на Trumpeter. Модел на противовъздушна система Iron Dome. Всъщност то не е точно противовъздушна система, ами CRAM система. Значи, ако прочетете статията в блога ми, линка е долу в описанието на видеото, ще видите малко повече разсъждения. Затова да не губим излишно време, направо да започваме с така нареченото ревю. Кутията си стандартна кутия на Trumpeter, доста голямо, изненадващо. Мислех, че ще е поне на половина. Лови, явно моделът е голям. Не съм го разглеждал, само извадих опътването за сглобяване, за да го сканираме, да го кача в scalemodels.com. Така че и за мен ще бъде изненада. Когато го купувах в петък, си мислех, че това е, така да се каже, един уикенд модел. Тоест за един уикенд, още повече, че сега имаме дълъг уикенд, ще успея да го сглобя от до, разбира се, без бладисването. За съжаление обаче се оказа, че нещата съвсем не са толкова прости и лесни. Но да видим. Ще маха кутията да не ни пречи. Да видим компонентите един по един. Това е указанието за сглобяване на модела. Съответно тук имаме и схема на отцветяване. Отново в духа на Trumpeter, те не посочват, за разлика от Menk, например, те не посочват за коя конкретно част е представената схема за отцветяване. Доколкото успях да разбера, това са цветовете на израелските въоръжени сили. Другия вариант за сглобяване за отцветяване, е този, който би трябвало да бъде използван от въоръжените сили на САЩ, които, доколкото знам, в момента правят тестове и проучване дали да използват тази система. Независимо, че са платили голяма част от разходите по разработка. Това е модела Trumpeter. Единственият друг модел на Iron Dome е на фирмата Magic Factory, до който аз нямам достъп, но поне доколкото успях да видя от указанието за сглобяване на Magic Factory, което вече беше качено в интернет, има малка разлика в антените. Т.е. в американския вариант на системата, ето този бял правоъгълник на Data Link антената го няма, е заменен с една мъничка късичка антенка. Така ли, иначе това не ме интересува, аз имам желанието да сглобя и да отцветя системата в версията на израелските въоръжени сили. Самото опътване за сглобяване, бих казал стандартно опътване на Trumpeter. Единствената разлика е, че се отваря хоризонтално, т.е. опътването е в landscape режим. Разбира се, както може да се очаква, имаме на първо място описание на частите, които влизат в модела. На пръв поглед платките с елементи не са много, но тук е важно да отбележим, че имаме не една, не две, ами три платки с фотоедствани части. Имаме предоставени 8 метални тръби, които се използват
както може да се досетите, за ето тази хидравлика, която повдига контейнерите с ракети. Имаме предоставена метална тел, която отново се използва ето тук за представяне на кабела от антената към управляващата станция на системата. Частите, бях изненадан. Ще се повторя, очаквах модела да се сглоби за, не знам, един ден, може би, 10 часа, това да са 2 дни, сериозно полита работа. Май ще се окаже доста занижена тази оценка. Значи, броя стъпки е доста голям, с доста малки части, доста фотоецване, както вече видяхме, които трябва да се огъват, лепят. Виждате тук. Общо стъпките са 24, да кажем, окей, това е последната, която се използва за унагледяване на двата варианта, дали в бойно или в транспортно положение. Ще да кажа походно, само че това е нещо, което трябва да се транспортира с камион, то няма колела. Да видим платите. Сега не знам доколко ще ви е интересно да ги разглеждаме всяка по-отделно. Нека да отворя една, да разгледаме и да се надяваме, че останалите са с подобно качество на изпълнение. Това е платка Т. Не знам дали виждате, леко изкривена. Надявам се да няма проблеми. Частите са големи, но за разлика от тези в шаситата на руските, на съветските автомобили, така са доста дебели. Предполагам, че това няма да е някакъв голям проблем с въпросните огъвания. Поне на видимата част на частите не виждам някакви проблеми. Това тук ще е нещо много тънко, малко сложно за лепене, ще видим. От обратната страна тук има доста груби следи от изтласкавачите на отливката. Че тук специално са доста груби, не знам дали ги виждате. В тази част приемливи, което тя така или иначе ще бъде отвътре, така че няма да се занимавам да ги запълвам, да ги шпакловам, да ги полирам. Ето тук също има части следи от изтласквачите. Тук трябва да видя как ще стане. Може би тук ще е малко по-сложно почистването и за съжаление ето тук има един доста неприятен отпечатък останал, който за съжаление не е вдлъбнат навътре към частта, ами е изпъкнал. А тук, доколкото виждам, ще трябва да се лепи примерно ето от тази част и трябва да влезе плътно. Така че това тук ще е предизвикателство. Явно ще трябва да вадя длетото, за да мога да го изчистя по-лесно. И това е част Т. Платка Т, извинявайте. Нека отворим и платка Ю. Тази също е леко крива, но се надяваме ето тази голямата част U3 да е права, защото това представлява пода, в който се разполага цялата система. Значи детайлите са добри. Като цяло не виждам някакви особени проблеми. Тук има малко
Нещо, което лесно ще се изчисти. И платка U. Това са платки W. Те са 4 броя. Явно това представляват контейнерите, които съдържат ракетите, готови за изстрелване. Тук Тръмпетър са сложили донапренче. Явно вътре има нежни части, които не е най-добрата идея да се търкат в други части, защото могат да се счупят или да се огънат. Затова предлагам да не отваряме това нещо, да го оставим така както си е. Ще го отворя, когато пристъпи към сглобяването. Значи, платките W са 4 броя. Ракетите са в 4 реда по 5 контейнера в ред. Представлява един голям паралелепипед, ще я кажа куп. Тук има още една част, която явно е прекалено нежна и финна. Цялата е умотана в донапрен. Отново, за съжаление, ще трябва да пропуснем отварянето. Имаме две части V. Значи тук има много тънки пръчици, така да ги кажем, много финни скоби. Не знам защо Тръмпетър са решили, че това нещо не трябва да бъде опаковано в донапрен. Особено ето тази тук част, която е доста сложна и е съставена от изключително тънки, това са или тръбички или кабели, нещо от сорта. Изключително тънка, не знам наистина защо не са ги поставили в донапренче. Трябва да внимавам с тях. Тук е интересно допълнение, част S, платка S и платка A. Те са опаковани в бабъл фолио. Също не мога да си обясня защо. Нека не ги отваряме. Ще остана така. Съответно имаме декали. Няма да ги отваряме. Има надписи на иврит. Има надписи на английски. Предполагам, че половината от тях се използват в версията на израелските въоръжени сили, другата половина в версията на американските въоръжени сили. Така. Ето металната. Тя не е метална, ами някаква пластмасова жица, която трябва да се използва. И фотоедствените части. Тук са две, като гледаме еднакви. Те се използват за контейнера, доколкото виждам. Имаме още две. Платка А, фотоедствена. Платка Б, тук имаме две платки С. Има един детайл, който ми се струва изключително труден. Трябва да се огъне по много труден начин. Да видим докъде ще го докарам. И последно съдържанието на кутията са въпросните метални тръбички, които,
както се разбрахме, ще бъдат използвани в направата на хидравличната част, която повдига и сваля контейнерите с ракетите. Поне доколкото успях да видя хвърлях един бърз поглед на пътването за сглобяване, има два варианта. Или човек може да използва тези метални тръбички, или може да използва части от пластмасовите платки. Аз лично предпочитам да използвам металните елементи. Най-малкото няма да има нужда да ги боядисам в метален цвят. Те са си метални, така или иначе. Да кажем, че това беше първото ми ревю на модел. Не беше кой знае колко описателно, едва ли някой ще разбере нещо от това, което се опитах да обясня. Надявам се някой доста по-опитен от мен да реши да направи едно по-истинско ревю на модела. Това е. За момента не смятам да започвам сглобяването на този модел. Имам достатъчно други висящи проекти, така че когато ме дойде времето, тогава.